Adventure Comic Con се завръща и през 2019. А какво е да бъдеш част от това невероятно преживяване, ще ви разкажат самите участници. Косплей артистите Ирина Цапрева и Алекс Зин, K-pop групата Cypher и геймерите от HeadshotBG. Ще видим как се подготвят, как се вълнуват и как ще ни изненадат в новото издание на Adventure Comic Con. Comic Con 2019 година. Главно слушам песните, на които танцувам и примерно някаква песен, която много ми хареса танца. От малък обичам да играя компютърни игри, съм израснал в компютърни клубове и ми остана като страст. Геймингът е уникален, косплей е уникален, кей-поп шоуто е уникално. Гледайте документалната поредица, посветена на най-атрактивните участници на Adventure Comic Con 2019 в категориите гейминг, кей-поп и косплей от 16 август само в VBOX 7.